अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आज जमात अहमदिया के लिए इंतहाई खुशी और बरकत का दिन है। Dnes za Jamaat Ahmadiyya ima mnogo gulama radosti i bereketa в този ден. Са влезнали и за джума, беркетите на джума също, защото от днес 123 години на Коран Карим и за подновяване на Ислама. И така също избъднало е предсказанието на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва алейхи васалам с сялото величие и Месия Мауд и Махдия Мауд, обещания Месия е дошъл и от основаване на беят и това предсказание, което е, че първите ще срещнат с последните, този предсказание също е избъднало и стихът от Корана също е избъднало. И ние също сме от тези късметлите хора, които получаваме пълна полза от този ден. Значи всеки един Ахмади, който на Хазрат Мухаммад салалам и влезнали в беят на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, той много добре да знае, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е дали на нас много голяма отговорността след нашия беят. Подновяването на Ислама и разпространението на Ислама. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е почнали неговата мисия, това е било и нашия отговорността това има, че ние да правиме една голяма пълна промяна в себе си, за да ние да получиме тези беркети, които са свързани с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, с обещания Месия. И когато всеки ден 23 март е дошъл, тогава ние Ахмади само да не радваме от това, че днес ние да празнуваме ден на Месия, Йоме Месия Мауд. Алхамдулилlah. Днес пак ние ще празнуваме и днес е също джума и основаване за Джамаат Ахмадия. Не е достатъчно, че днес или да събрание да правиме или иджлас да правиме. Това не е достатъчно. Ние трябва това да гледаме най-вече, че ние какво сме променили на себе си след беят,
Днес нашия проверка към себе си и също към нас да грижиме, че изисквания от беята също ние трябва да гледаме, че какви изисквания има от беята и също ние трябва да грижиме за условието на беята, че ние какво сме обещали и също ден е днес, че да изпълняваме всичките условия на беята и да решиме твърдо, че ние, иншалла тала, ще изпълняваме тези условия. И днес са избъднали обещанията на Аллах Таала и където трябва да много да възхвалиме на Аллах Таала и също любимия на Аллах, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, много друг трябва да праваме. Аллахума салли и Аллахума барик. Затова ние винаги да имаме пред нас важността за тези неща и всеки Ахмеди трябва да гледа и трябва да помни за условието на беята. И днес пак аз пред вас условието на беята и които са думите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам на обещания Месия, той какво иска от нас, неговите изискания към джамата, какви са. Първото условие, който ние сме обещали, всеки един, който влезнал на джамата Ахмедия, той обещава, че всеки един от сърце ще обещава, че докато да получи смъртта, той никога няма да прави ширк, ще бъде далече от ширк, значи няма да сравнява с Аллах други богове. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам едно място е казале, че еднобожие не само това означава, че от уста да казваме ла илаха илаллаху Мухаммаду Расулуллах и в сърцата да имаме хиляди богове. Коя работа или което дело да е, няма значение. Или да уповава на някой, или то е величието, освен Аллах Таала, на някой друго уповава, или и те са богове, които остава Аллах. Тези не са идоли, които от сребро, от злато или от други неща се правят. Каквото и да е, каквото дело да е, или някакви предмети, или някакви неща, на когото трябва да мислите по-важно от Аллах Таала. Когато пред Аллах Таала трябва да бъдете, тогава вие да мислите за някой друго. Наистина да знаете, че Аллах Таала иска от нас, от цялото сърце, че да вярваме един Бог. Това е, че Аллах Таала с цялото сърце, може той да е идол, може той да е някакъв човек, може да е слънце, може да е луна, може да е за себе си, или своето мечти, или своето удобства. Да праваме равни с Аллах Таала, освен Аллах да не мислиме, че някой ни дава прехрана, или да мислите, че някой друг ще ни даде уважение. Защото Аллах Таала дарява уважение и Аллах Таала дарява унижение. И само да мислите, че Аллах Таала е помощник и с цялото сърце трябва да уповаваме на Аллах Таала. И с всичките мечти трябва да свързваме с Аллах Таала и само да страхуваме от Аллах Таала и само да уповаваме на Аллах Таала. И ако няма това, тогава няма да избъднат тези три неща. Кои са тези три неща? Първото това е, че само да вярваме, че Аллах Таала е един и няма никой друг равен с него. И каквото съществува в цялата вселена, тези неща не са равни с Аллах Таала. Аллах е един. И всички неща ще свършат един ден, всички неща ще умират един ден. И това всичко е лъжа срещу Аллах Таала.
значи с качествата на Аллах Таала, че Аллах Таала е Раб и Аллах Таала е единният и няма тези качества няма в други неща, които съществуват в цялата Вселена. Значи нашия повелител е само единствен. Към него са свързани всичките сили, всичките качества и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, тези неща, които вие гледате, че които грижат за нас или подкрепват на нас различни хора или различни идоли, това е система дадена от Аллах Таала също. И от каквото ние получаваме полза, това всички са заради Аллах Таала. Това са част от системата на Аллах Таала. Третото, че нашия обичта и нашия връзка и да не сравняваме никой друг Бог с Аллах или тези хора, които има различни други богове в сърцата, те да не сравняват с Аллах Таала. И второто това е, второто условие на беят, това е, че лъжа и зана и гледане на чуждото и жестокост и измама и раздор винаги ще пази на себе си. И винаги, когато има нещо такива чувства, тогава той ще хвърли от себе си тези болести. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, че истината това е, че докато човек няма да припази на себе си, няма да бъде далече от тях, които ви пречат от истината, тогава вие няма да бъдете справедливи хора или вярващите хора. Ако някой когато човек говори заради своето богатство или заради своята душа нещо лъжа, тогава каква разлика има един луд или ненормален или като деца? И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, че има и хора такива, които без причина лъжат. Значи, такъв истина, който когато имате някаква загуба и пак да казвате истина, такъв истина трябва да имате, защото най-голямия шанс това е за истината, който когато за вашия душа или вашия богатство да има някаква загуба, тогава Аллах Таала ни учи в Коран Карим. كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا والصادقين والصادقات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر لا يشهدون الزور. इसके तर्जुमे में आप फरमाते हैं कि बुतों की परस्तिश और झूठ बोलने से परहेज करो. Превод е това. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е правил превод, че да не уповавате на идолите и също да не лъжете, и който уповава на лъжата, той е отдалечава от Аллах Таала, защото когато лъжете, тогава Аллах Таала също няма да имате. И ако някъде някой истинско свидетелство имате нужда да дадете да бъдете истинския свидетел, тогава няма да отказвате. И когато говорите само и само това да казвате, който само да бъде пълна истина и това да бъде справедливо, а може да вие да бъдете свидетел срещу някой близък, пак тогава да бъдете справедливи и да винаги да казвате истина, да не лъжете. Ако заради истината да губите вашия душа или да вредите вашия богатство или някой близък, като вашите синове, или някой враг да стане на някой народ, на вашия враг да стане. Истинските мъже, истинските жени, голями възнаграждения ще получават. Техния адет или обичай, характер това е,
че те не отиват събранието на лъжливите хора, те отиват само събранието на който говорят истината. Още Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е говориле, че да не правите зана, значи да не защото когато човек лъже, тогава такива неща може да случват с човека, защото който прави зана, той вече прекалява в греховете. Днес има на телевизия някакви канали или чрез интернет, те, които водят към грех, към зана, защото има зана за очите също. Зана за очите също. Всеко едно нещо, което ви води към грех или към лошо, вие трябва да припазвате на себе си. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че за зана пътя е много лош, защото това е много опасността за вашия край на убежище, защото последното убежище е удоволствието на Аллах Таала, защото от удоволствието на Аллах Таала зана много голяма пречка е. И второто е гледане на чуждото. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че Корана, който е чрез характера на човека или слабости на човека е гледале и обясниле, че ти кажи на вярващите, че те винаги да гледат долу и да грижат за техните дупки, които не само означава това срамни части, срамни части също влизат ушите и устата също, че някой да слуша на чужда жена песните или гласът. И също това да помнете, че много ясно е доказано, че които неща Аллах Таала пречи, накрая човек трябва да спира от тези неща, тогава може да има спасение. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че в Корана, в Ислама е забраната и за жените, и за мъжете, както трябва да забулват жените, така също и трябва да забулват и мъжете също. Намаз, роза, постия, закат и забранените неща, позволените неща, всичко, което е, това е традициите, от лошите традиции да отказвате. Това много тесна е врата на Ислама и за това причината това е, че всеки един не влиза в тази врата. И за раздор, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че когато тези хора които са чуждите религии, когато е влезнало омраза срещу Ислама и срещу традициите на Ислама, така Аллах Таала на тех също Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че тогава Аллах Таала изпратиле като Халаку, като Чингиз хан, че те са убили на такива хора и наказанието са получили. Значи Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че неверниците убийте на тези раздорни хора, които създават раздор. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че трябва да припазите от раздор, който хора ви остават самотни само заради това, че вие сте вярвали на Аллах и сте вървили по пътя на Аллах. С тях няма да воювате, за тях молете и Аллах Таала да даде на тях също тази разум и очите, които те да гледат чрез вашите добри примери. Вие да показвате на тях, доказвате на тях, че вие сте избрали добрия път. Вижте, аз съм дошъл само заради това, че на вас ви предупреждавам и да ви спасявам от всекакъв раздор и да слушате някой да ви обижда и вие да мълчете. И ако някой ви прави лошо, вие с добро да връщате. И с всеко една обида вие да бъдете, да дадете любезна дума. И аз от нашия джамаат някой кара или някой обижда, аз не харесвам, защото Аллах Таала е казал, че този джамаат ще бъде един пример и да върви на този път, който е пътя на таква, защото аз ще ви казвам, че Аллах Таала
До това степен ви предупреждава, че ако някой човек е влезеле в този джамат и няма търпение, и тогава той да помни, че той не е в този джамат. Накрая този човек, който е нервен, избухлив, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че хора ми пасуват на мен и обиждат на мен, тогава само и само оставате на Аллах Таала. Вие няма да вземете решение. Моето дело да оставате при Аллах Таала, когато слушате тези обиди, вие да бъдете търпеливи. И това е на Пакистан, Ахмеди хора. Аз постоянно казвам, защото вече те са прекалили да обиждат и да пасуват Ахмеди хора също и да обиждат на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Аз на тях казвам, че те да бъдат търпеливи и само решението това е, че много молитви трябва да правите. И след това Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че от греховете и от мечтите да спасяваме на себе си, че всичките книги са свидетели за това, че във всичките книги пише, че зана няма да правите, да не лъжете и да не гледате на чуждото. И да не ви действат вашите мечти, и 5 пъти молитва трябва да правите, защото 5 пъти човек има промяна, и да бъдете благодарни на Аллах Таала и да правите друд на Хазрат Мухаммад салам, защото само един пророк е, който от тъмното ни е водиле към светлината. Третото условие на бейт това е, че без да прекъсвате, постоянно 5 пъти намаз да правите, както Аллах Таала и неговия пратеник ни е казале, и ще опитваме, ще трудиме, че да праваме тахаджуд намаз и колкото е възможно да праваме друг шриф на Хазрат Мухаммад салам, и всеки ден колкото е възможно ще търсиме прошка от Аллах Таала, да бъдем постоянни в тези неща и от цялото сърце ще споменаваме на милостите на Аллах Таала. Това да бъде всекодневно задължение. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале: о всички хора, които на себе си мислят, че те са на моето джамат, до тогава на небето ще бъдете в моя джамат, докато вие няма да... Затова трябва да правите 5 пъти на ден молитва, такъв страх и с таква, че все едно вие гледате на Аллах Таала и държете постия такъв начин, както Аллах Таала е казале, и всеки един да даде закат, който трябва да даде, и всеки, който възможно е хаджлък да прави, той да прави хаджлък, и с радост трябва да приемате добрина, и с омраза трябва да отказвате от грех, се корене на таква, на всека една добрина, и който дело няма този корен, това дело не е от Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че намаз е чрез намаза Аллах Таала става много близък. Намаз е начин, че Аллах Таала да бъде много близък. Който прави намаз, той мисли, че аз съм вече мъртъв и моя душа е пред вратата на Аллах Таала. В коя дом ще бъде такъв намаз? Този дом няма да бъде унищожен. За Хануд са казали, хаджлък също има, Аллах Таала е дале улеснение, и за постия също, и за закат също, но намаз не е такъв намаз. Аллах Таала 5 пъти на ден е дале заповед. Докато няма да има 5 пъти намаз, тогава няма да получавате тези беркети, които са свързани с намаз, и няма да получавате никакъв беркет, докато няма да правите 5 пъти намаз от бейт. Вечер ставате и плачете пред Аллах Таала, правете намаз и Аллах Таала да ви напъства. Последователите на Хазрат Масих Мухаммад салам какви са били? Хазрат Масих Мауд алейхи салам, те са били като една пуста земя. После Хазрат Мухаммад салам е създале на тях като една красива градина. Те не са чакали ден да е или вечер да е.
Вие да търсите от истинското сърце прошка от Аллах Таала, сутрин да ставате, сред нощ да ставате, правете тахаджат намаз, отказвате от мързел и заради Аллах Таала и чрез заповедите на Аллах Таала да бъде вашите думи и вашите дела. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че човек е слуга на Аллах. И слугата е задължен, че каквото Господар е дал заповед, той да изпълнява този заповед. Вие да получавате от блага от Хазрат Мухаммад саллаллаху, тогава задължително, че трябва да бъдете слуги на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Коран Карим Аллах Таала е казале, Аллах Таала е казале на хората слуги, не на Аллах Таала е казале на пророците слуги. Когато ние сме хора, тогава ние трябва задължени сме, че да праваме дружриф на Хазрат Мухаммад саллаллаху и на Хазрат Мухаммад саллаллаху и Аллах Таала всички закони да изпълняваме, да не отказваме от никой заповед. И когато търсиме сила от Аллах Таала, значи когато астагфар да праваме, когато търсиме сила от Аллах Таала, тогава може да спасяваме на себе си от грехове, както пророците са спасени. И ако сме такива, че сме грешили нещо, тогава астагфар и прошка ни дава този полза. Ако без да искаме някаква грешка сме правили, тогава лошите действия няма да има и тогава няма да има наказание. Защото когато идва светлина, тъмнина изчезва. И тези хора, които след грех не търсят от сила от Аллах Таала, тогава тези хора получават наказанието на Аллах Таала. Четвъртото условие е, че това, че цялото човечество и най-вече на мусулманите няма да вредиме никакъв начин, нето чрез езика, нето чрез ръце и нето никакъв начин няма да вредиме. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия е казал, че първото добро качество, което е най-голямото е, че да прощавате. Да прощавате на някой грех, че който греши, той вреди един начин и той служава, че той да бъде наказан, да бъде в затвор, да има глоба или да наказваме. Значи, ако е възможно, че той да бъде прощен, тогава да прощавате. Коран Карим Аллах е казале, значи добри хора, набожни хора, те са, които търпят, когато трябва да избухват, те са спокойни и прощават на греховете на хора. И наказанието толкова трябва да дадете, колкото то е правено престъпление или греха. И ако е възможно да прощавате, значи ако чрез неговото дело няма никакъв да не се разпространява някакъв грех, тогава да простете на него. След това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че човек трябва да не се хвали на себе си, да не бъде лош към създанието на Аллах заради своите мечти, да не омрази на никого и да не бъде жесток към човечеството. И след това за скромността Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че преди да е дошло при вас наказанието на Аллах Таала, търсете прошка от Аллах Таала, правете тоба от Аллах Таала. Тогава какво е възможно, че тогава какво ви пречи, че да търсите прошка от Аллах Таала, когато вече наказание ще идва, тогава ще вкусите наказанието на Аллах Таала. Трябва да ставате за 5 пъти, да правите молитва. Всеко едно, който Аллах Таала сърди, трябва да спирате от това и да отказвате от тези неща, които Аллах Таала ви е забранили, и да вървете напред и да имате таква, значи да се боите от Аллах Таала, и защото вашия характер да бъде много любезен, тези, които характер има или качества има на човека,
винаги трябва да опитвате да имате хубави качества, да не бъдете избухливи и да има когато мястото на избухване да има любезността и също да дадете садака, защото заради удоволствието на Аллах Таала трябва да храните на бедните, сираците, довиците и ние страхуваме от този ден, който е ден, съдния ден. Значи трябва да правите дуа, трябва да търсите прошка от Аллах Таала и да търсите помощта от Аллах Таала и да търсите милостта от Аллах Таала. Петото условие това има, че на всеко един състояние, когато радост има, когато проблем има, когато болест има, когато с всяко състояние вие трябва да радвате и да бъдете доволни от Аллах Таала. И когато има радост, трябва пак да радвате на Аллах Таала и ако има някакъв проблем, пак няма да сърдете на Аллах Таала и да вървете напред. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че от хората има тези най-добри хора, които винаги гледат удоволствието на Аллах Таала и продават на своя душа. И продават на своя душа и купуват на удоволствието на Аллах Таала. Тези хора са към който Аллах Таала е милостив и те са близки на Аллах Таала. В Коран Карим Хазрат Масих Мауд алейхи салам тълкува и казале, че тези хора са далече от всякакви болести и от проблеми, които заради Аллах Таала е продале своя душа и с цялата сила той показва доказателство, че той е само принадлежи на Аллах Таала и е решил, че само ще изпълнява заповедите на Аллах Таала. След това да получаване на обичта от Аллах Таала, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че този човек винаги продава своя душа на Аллах Таала и тези хора са избрани хора от Аллах Таала. След това Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че вярността към Аллах Таала, че всеки един момент, всеки един вярващ човек, който със цялото сърце става на Аллах, тогава Аллах Таала принадлежи на тях. Но ако вашия вяра е слаба, тогава наистина е опасността, защото сърцата само Аллах Таала знае, но който само остава на Аллах Таала, който принадлежи на Аллах Таала, Аллах Таала принадлежи на него. И който само мисля, че те са на Аллах Таала хора и Аллах Таала винаги показва на тях своето сили и в тях на своето желание или своето мечти няма. Затова много пъти ви казвам, че да не радвате на забед и да не гордейте на вашия бед. Какво ще даде вашия полза това, че вие сте слагали ръцето на моето ръце и който наистина уповават на Аллах Таала и търсят прошка от Аллах Таала, те ще бъдат простени. И шестото това има, че с цялото сърце ще приеме законите на Аллах Таала, законите на Корана и учението на Корана и ще реши строго, че той ще изпълнява всичките закони на Коран Карим. Преди това аз искам да ви разказвам един хадис. Хазрат Амр бин Ос разияллаху таала анху е казал, че Хазрат Мухаммад саллаллаху е казал, че който човек от моето всички дела, някой дело, заради това ще поднови, че хора да изпълняват, тогава да поднови моето някакво дело, тогава толкова себаб този човек ще получава, колкото някой ще върши. И който човек някой бедет или лош характер или лош обичай е създале, тогава тези хора, които ще следят, те също ще получават грех, колкото той е създале. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че вижте, Аллах Таала в Коран Карим е казал, че да бъдете любими на Аллах Таала,
не само и само е на вас задължение, че следете на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, тогава ще получите Аллах. Човек, мисията на човека само това да бъде, че той да търси единствения Аллах. И този кой човек, и да не бъдете такива, които търчат след своето мечти или своето желание. И никакъв начин не може да имате успех, освен да следиме на Хазрат Мухаммад саллалаху. Нашия само един пророк има и един Коран има, и този Коран е Аллах Таала е спуснал на върху Хазрат Мухаммад саллалаху. И само да бъдем близки на Аллах Таала, трябва да следиме на Хазрат Мухаммад саллалаху. Днес, ако гледате, че тези хора, които са като лидери на религия или водачи на религия, или учените на различни религии, те ви отклоняват от правия път и ви показват различни хамели или различни неща, значи те са един нов шарият са правили. Вие да помните, че Коран Карим и Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям думите трябва да следите, и намаз, и постия, който са законите на Аллах Таала. Освен това няма никой ключ да влизате в вратата на Аллах Таала. И този човек е отколенен от пътя и той ще бъде получи прост смърт, който няма да изпълнява тези неща. И той който търси от други начини Аллах, или като улеснение или някакви оправдание. И седмо това е, че ще отказва напълно от гордостта и от надменността и ще бъде скромен. За гордостта Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че аз ви казвам истина, че на съдния ден след ширк няма да има никой друго чудовище от гордостта и надменността, защото то гордостта и надменността винаги унищожава на човека. И Аллах Таала, милостта на Аллах Таала на всеки един помага, освен горделив човек или Аллах Таала прощава на всеки един човек грехове, но гордостта Аллах Таала никога няма да прощава. И дявол също е казал, че той вярва на Аллах Таала, но в неговия сърце имаше гордостта. И когато той е гледал на Адам с своята гордостта, тогава Аллах Таала на него е правил проклетник. И затова той винаги е бил унищожен и винаги е бил проклетник. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, в някакъв начин някъде има гордостта или надменността или да хвалите на себе си, тогава вие няма да бъдете прияти при Аллах Таала. Да не бъде така, че някои неща вие да имате и да измамате на себе си, че ние каквото трябваше да вършихме, че бед сме правили. Защото Аллах Таала е искал, че цялата пълна промяна да имате върху вас и след това Аллах Таала ще ви даде живот след смъртта, ще ви даде живот след това. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че за бедните, че ако искате да търсите Аллах Таала, тогава отивате при бедните. Затова винаги пророците са били бедни и скромни, затова винаги голямите народи да не подиграват с малките народи или някой да бъде горд, че моя фамилия или моя народ е много голям. Когато идвате при мене, Аллах Таала е казал, че аз няма да ви питам, че вие от кой народ сте. Аз ще ви питам вашите дела какви са. Затова Хазрат Мухаммад саллалаху е казал със своя любима дъщеря, че моя дъщеря, Аллах Таала няма да ти пита фамилия. Ако някой дело лошо ще вършиш, тогава Аллах Таала няма да ти прости, че ти си дъщеря на един пророк. Затова ние винаги трябва да мислиме, че какво вършиме и какво говориме. Осмото условие това е, че религия и уважението на религия ще бъде над нашия вяра, над нашия душа, над наши деца и над нашия богатство ще бъде. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че за живота на Ислама търси от нас
Това е, че ние да умираме от този път. И кога ние ще умираме, тогава живота на ислам има и живота на мусулмани. Тогава ще бъде, когато на себе си мислиме, че ние сме един вид ние сме Аллах Таала иска сега, че Аллах Таала е искал сега, че да бъде жива религия Ислама и затова Аллах Таала е създал една много голяма система, който Аллах Таала на всекакъв начин грижи, който великия Аллах заради тази система е изпратил на мен, че аз да изпълнявам мисията на Аллах Таала. Значи целта на Хазрат Масих Мауд алейхи салам това е, че ние Хазрат Масих Мауд алейхи салам да поднови в света религия и ние трябва да бъдем помощници на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. И девето това е, че колкото е възможно чрез силите и колкото Аллах Таала ни е дали възможност да служиме на човечеството. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, помнете, че Аллах Таала много харесва добрините. Аллах Таала иска, че трябва да обичаме на неговото създание. И ако той харесва за греха, тогава Аллах Таала трябваше да казва за греха, но Аллах Таала е чист, Аллах Таала е свят. Субхана Таала. Свят е Аллах, чист е Аллах. И вие, който свързате с мен на себе си, помнете, че на всеки един човек, който може да бъде от коя религия, да бъдете любезни и без да правите разлика на всеки един да обичате и да служите, защото това е учението на Коран Карим. Тези пленници и затворници в война, които идваха, те са били от чужда вяра, но вижте какво е правил нашия пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. След това Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че аз много получавам болка, когато всеки ден това гледам и слушам, че някой човек това е вършил или някой еди кой е свършил. Аз не радвам от тези неща. Той Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, аз мисля, според мен джамаат е още като едно дете, че който две крачки върви и трета крачка той пада, но аз вярвам, че Аллах Таала ще прави на този джамаат един силен джамаат и вие да опитвате и да трудите, защото без неговия милост не може да стане нищо и вие да трудите и молите, че Аллах да подкрепи този джамаат. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че бъдете мили към неговите създания, значи към хората, не, и чрез езика, и чрез ръцето да не вредите и да не бъдете горделиви, защото и който под вас работи, вашия работник, или някой ви обижда, вие да не обиждате. И бъдете любезни към сираците, към бедните, и уважавате на малките, въпреки че сте голями. И имате знание, да не подигравате на тези хора, които няма знание, и да страхувате от тези пътища и да бъдете далече от тези пътища, които ви водят към ада. И последно това има, че докато Аллах Таала ни е дале живот, ние ще вървиме ще вярваме на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и да обичаме над всичките връзки, които имаме, роднински връзки, над всички ще бъде обичта на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че този пророк само дава заповеди към тези неща, които за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И казале, че само тези неща Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е дал заповед, който Аллах Таала е позволил. И казале, че те са позволени, който Аллах Таала е позволил. И открива на нас тайните на Ислама и освободили на нас от тези лоши традиции, където ние сме потънали. Значи тези хора, които вярват, ще вярват на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и които ще помогат на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и ще получават тази светлина, който е слизнала от небето. Значи те са тези закони, които Аллах Таала е дал на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Това е задължително, това е спасението на един човек. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, тичете към мен, че сега е
с цялата тръпка, да, който ще тича към мен, аз на него ще сравнявам на него, който точно с силната буря ще влезне в кораба. Но кой няма да ми слуша, аз гледам, че той в бурята ще потъне и няма да има никакъв начин, че той да бъде спасен. Истинският спасител аз съм, който съм чрез Хазрат Мухаммад салам съм дошъл и съм подобие на него, и който на тези време сляпи хора не са вярвали и не са разбрали светлината на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam. След това Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали: и сега на нас ни предупреждава, съветва: о, моето любими хора, о, моето близки хора, о, моето дърво, от моето дърво зелените колони, вие на вашия удобство, ваше богатство, вашия душа да жертвате по пътя на Аллах Таала. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че кой са близки, кой са моите приятели, които са моите любими. Тези само, които познават на мен. Кой ми познава? Само този, който вярва на мен, че аз съм изпратен от Аллах Таала, и той приема на мен така, както приемат на тех, които са изпратени от Аллах Таала. Света не може да ми приеме, защото аз не съм от света. И на когото е дадено част от този свят, от небесния свят, те ще ми приемат. И който отказва от мен, те отказват от него, който ми е изпратиле. Моето ръка има една светлина, който идва към мен. Наистина той ще получи част от тази светлина. И този човек, който съмнява, той ще бъде в тъмнина. Голямия крепост аз съм, най-силния крепост аз съм. И който иска да спасява от крадци, от лошите хора, той ще влезне в този крепостта. И който ще ми остави, той ще бъде грешен. И който ще бъде с мен, той ще бъде далече от грехове. И той ще бъде далече от дявол. И всеки един, който върши така, аз съм в него и той е в мен. И защото Аллах Таала е дале на него напътствие, и тогава един чист свят човек, когато става, един религиозен, набожен човек, когато става, когато той причиства на себе си, тогава колкото мечти има, или колкото желание, или колкото неща има с него свързани, те стават далече от него. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, тогава Аллах Таала милостта идва върху сърцето на него и Аллах Таала показва на своето величие в сърцето на него. Тогава той става един нов свят, чист човек. Тогава пред него е един нов Аллах, нов Бог. И тогава той получава цялото средство за живота, на който той ще живее в рая, или убежище в рая. Хазрат Масих Мауд алейхи салам ни е училе и на нас ни е казале, че какви са условия за истинския мусулман. Значи ние днес трябва да провериме на себе си дали ние така точно живееме, както Хазрат Масих Мауд алейхи салам е искале от нас Аллах Таала на нашите слабости и нашите грехове да прощава и да бъдем далече от тях, и Аллах Таала да ни даде възможност, че ние да правим една чиста промяна в себе си. И ако имаме добрини, тогава Аллах Таала да увеличи тези добрини, нивото на тези добрини. Амин. За да ние да бъдем истински Ахмади хора и да изпълняваме условието на беята на Хазрат Масих Мауд алейхи салам истинския начин,
Днес аз малко, защото 23 март също е ден на Пакистан също и заради това също аз искам да казвам на пакистански Ахмеди, че дуа да правят, че от каквото състояние пакистанските Ахмеди живеят, Аллах Таала да пази на този държава заради Ахмедите хора, защото Ахмеди хора са дали много жертви и много молитви са правили, но пак като някои ходжи това казват. Затова няколко неща ще ви представям, че Ахмеди хора колко жертви са дали за нашия държава, за пакистанска държава. Доре Джадид един вестник е. В това вестник 1923 година е писано за Сар Зафрулlah Хан Саб, че тези мусулмани, които наистина са водачи на мусулмани в Панджаб, когато са чувствали нужда, че от Панджаб да бъде изпратен един водач на Инглистан, тогава за Англия, тогава те са изпратили на избрали на Сар Зафрулlah Хан Саб и значи Чодри Сар Зафрулlah Хан Саб е отишъл на Англия и с цялото мъдростта е представили своето труднение или своето проблеми и управителството на Англия са харесвали това всичко и са приели. И никой човек от нашия свят не може така да представи пред това време на управителството, английското управителство. И от важните хора, Молана Мохаммад Али Джохар в своя вестник е писали, че няма да е благодарност, ако да не възхвалиме качества на Хазрат Сар Зафрулlah Хан Саб, защото той е бил като посланик от всичките мусулмани, който значи Молана Мохаммад Али Джохар Сахеб за Джамат-е Ахмедия хвали на Джамат-е Ахмедия трудности и жертви. И както днес в пакистанския история те опитват, че от история да хвърлят името на Ахмеди хора или да изчезне от историята на Пакистан Ахмеди хора, имената на Ахмеди хора или техните жертви. Голмез събрание, едно събрание е било. В това Сар Зафрулlah Хан Саб всеки един англичанин е приеле и е хвалиле и е харесале за Хазрат Сар Зафрулlah Хан Саб и казале, че ако мусулманите има някои хора, които от без причина празни думи да не говори и новото време политика много добре разбира, той е Чодри Зафрулlah Хан Саб. Това е 1934 година за Джамат-е Ахмедия. Доктор Ашик Хусейн Баталви в своя вестник е писали в Голмез конференция. Те са писали, че Сар Зафрулlah Хан Саб е много мъдър човек. Те също са казали. След това Хазрат Каид Азам, основател на Пакистан, той когато обратно идвали в Индия, той е казал, че аз сега така мисля, че аз не може да помагам на Индия. Старото име е било Хиндустан. Не може да помогна на хиндуте, не може да отворя на очите на мусулманите. Накрая аз съм решил, че да живея в Англия. И това е в една книга е писано от него.
И това време Джамате Ахмадия е утрудила, че и имам на Англия Молана Мохаммад Али Дар Сахеб е дале зор и обясниле, че Каид Азам да върне обратно в Индия и да даде права на мусулманите и в държавата. Затова Каид Азам, основател на Пакистан, е върнале обратно. Зарди Ахмадия Джамат, зарди че който е биле имама на Англия Джамия, че моето съвет, който е било, никой не ми е дале някакъв възможност. Те са писали англичаните. И много известен журналист е писали Мохаммад Лиакат Али Хан и Мохаммад Али Дърд, който Ахмадия Джамаат са дали на тех съвет, че те да правят, те да трудат, че Каид Азам да върне обратно. Затова 1934 година Каид Азам е върнале в Индия обратно. Това е на Пакистан Тайм 1981 година, 11 септември в вестник е писано. И които са много силни врагове, те също са признали това, че Маджлис-е Ехрар и Муслим лиг една малка брошура са писали и много ясно са писали, че мистер Джана е дале речта в Койта и на Мирза Мехмуд, който е подкрепиле на Муслим лиг, е приеле и след това център вуста и тогава всичките мирзаи, че всички Ахмади са дали гласове на Муслим лиг, на Каид Азам. Молана Сиалкоти също е писали в своята книга, че Ахмади хора да влизат под знамето на Ислама. Това е доказателство, че наистина Муслим лиг е истинския джамаат, значи Беназир, който е. Те са много са подкрепили на Муслим лиг, Ахмади хора. Бонди комишнер, който Сар Зафрулlah Хан Саб има служене. Новай Вакт, който е бил основател, той е с много. Новай Вакт сега много пише срещу Джамате Ахмадия, но това време заради полза от света са повече са гледали. Назами Сахеб, който е основател на Новай Вакт, той е казали, че 4 дни Сар Зафрулlah Хан Саб от мусулманите много мъдри и много добра дискусия е правиле. За успеха е ръцето на Аллах Таала, но с каква мъдростта и с постоянността и с цялата храбростта той е защитиле на мусулманите. И те са вече разбрали другите всички, че Сар Зафрулlah Хан Сахеб е подготвиле много малко време за своето дело. Но той със своята отговорността грижили за своя отговорността. И ние сме благодарни на Сар Зафрулlah Хан Сахеб. И когато 1953 година, когато за джамаат закон е било срещу джамаат, тогава съдия е писале, че срещу Ахмади хора без причина и без основание са правили обвинение. И затова в закон са дали, че защото Ахмади хора имаше един начин, че Сар Зафрулlah, който основател на Пакистан, Каид Азам, който е избрале на Сар Зафрулlah Хан Саб, той е с много добър начин е представиле и който е биле на комисия член с колега на Сар Зафрулlah Хан Саб, той
to je iska da bude благодарен на Сар Зафрулlah Khan Sahab, че както е представили с цялата истина и който много ясно личи, и че всеки човек, който интересува, то е много добър начин да провери този архив. Сар Зафрулlah Khan Sahab с всичките хора, без да прави разлика, той е служил за цялата държава, и който са срещу него са писали, това е вече в Пакистан, който състояние има, това също вие много добре знаете, че тези хора, водачите, как пишат срещу Джамат-е Ахмедия и срещу лидерите, Аллах Таала да даде възможност, че Аллах Таала да пази на държава, където държава върви. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. نظریں اٹھا کے اپنی دیکھو ذرا خدا را کہ چاند اور سورج کرتے ہیں کیا اشارہ جس کے تھے منتظر وہ شاہکار آ گیا ہے وہ گلزار رش کے گلزار آ گیا ہے جس کے تھے منتظر وہ شاہکار آ گیا ہے وہ گلزار رش کے گلزار آ گیا ہے دین محمدی کا غم خوار آ گیا ہے